си, че имаше една книжка Сенки от Стария Плевен. И ето, ние решихме, че можем да направим една рубрика с хроники от Стария Плевен, за да видим какъв е бил живота в нашия град преди много години, в началото на 20 век. Годината е 1914. Прожекторски наблюдател. Плевен. В дирите сме на една мистериозна мафия от Дон Жуани, в която влизат видни висши чиновници, интелектуални, млади граждани, подпомагани от полицията. След като разучим добре тая мистерия с риск на живота си, ще изнесем на публично внимание, за да види трезвото плевенско общество до каква степен е стигнала нашата интелигенция. Чиновник от бюрото за мерки и теглилки Виденлиев се е обръщал много грубо с публиката при изпълнение на служебните си обязаности. Съветваме той много уважаем господин да бъде малко по-учтив с обращенията си, за да не става нужда да излизаме на публично внимание делата му. На 24-ти вечерта в салона на Дружество Съгласие, когато се даваше 7-те козлета, един от нашите кореспонденти е забелязал какво една ученичка е получила любовни писма по един много деликатен начин. От силно уважение към баща й се задоволяваме да изнесем само това. При второ подобен случай обширно ще обясним нейните похождения. Един достоен, интелигентен господин с бръснати мустаци и големи каскети, живущ близо до новия модерен театър, всяка вечер реве като некой щупен грамофон и безпокои околните съседи. За пръв път му правим тая забележка, като мислим, че това ще му послужи за урок. Абе, Ванче, знае ли майка ти къде си била в неделя около 4:30 до 8 часа и с кого? Чувай, прожектор. Ако не искаш да ставаш достояние на подигравки от страна на гражданите и да се срамиш от родителите си, престани повече да скиташ с онова бояджийче точка. Имай предвид, че това лице е пръв братовчет на твоя бивш годеник, с когото щяхте да се годявате по Иванов ден. Ми ти забрави ли клетвите и обещанията, които даваше на търговица Л, или след като те той заряза, ти почна да го променяваш с дозина други? Внимавай, за да не станеш после пишман. И ето, че в ръцете си държа подвързани, за да бъдат за поколенията запазени, вестниците от 1904 година. Надежда от март до октомври. Театрална хроника. На 5 того в читалищния салон на Общообразователното дружество Съгласие за в полза на читалището се представи за първи път драмата Арказанови.
от съвременния автор, руски драматург княз А. И. Сумбатов. Пиесата по своето си съдържание отговаряше на съвременния ни живот. Автора на Арканзанови от самото съдържание на пиесата се види, че е дълбоко проникнат в ужасите на лихварските пайжени, с най-голямо възмущение бичува тия злокобни породи на лихвари-спекуланти, които за своите си хищничества за пари с най-голямо удоволствие и хладнокръвие оставят да се посегне върху всичко и даже и върху честта на семействата. Пиесата беше добре поставена, но се забелязваше, като винаги, отсъствието на първите заможни търговци и представители на властта, и то, когато се дава представление за една благотворителна цел, за читалище. Какво да ви кажа? Ето една рецензия за пиеса от 1904 година. Не знам, сега всичко харесваме, но ми се струва, че като че ли има и малко съвременно звучене. Значи, пиесата пак не беше посетена от по-първите лица и от власт имащите. Странно, като че ли нещата се повтарят.